Аз ще изтегля червена карта. Винаги ми е било интересно какво пише на червените карти. Интересно ми е, да. Това е моят въпрос. Хора, това е моят въпрос. Защото аз си мислех наскоро какво ми е всъщност толкова интересно. Ще ми позволите ли да си отида на моето място? Да, ето. Вие дори не ме прекъсвате. Аз бързам, защото имам 3 минути, за да кажа какво ми е интересно. Интересно ми е да опознавам другите хора. Интересно ми е да надниквам в душите им и да оставам очарована от тях. Интересно ми е да се изненадвам от реакциите им и те да ме завладяват с техните реакции, аз да потъвам в техните емоции, да получавам ответната реакция и всичко да става като една верига, като едно надграждане. Представете си една верига, която са едни зранца, вплетени в други. Искам да доведа, интересно би ми било да доведа този свят до едно по-съвършено, по-голямо и по-хармонично цяло. Интересно ми е да карам хората да бъдат по-позитивни, да ги карам да поглеждат положителната им страна. Точно както ми е интересно да каня тук в студиото такива гости, които са останали дори без физическа част от себе си, без крака или без ръце, но те са намерили силата да кажат: аз загубих част от себе си, но ми е интересно да бъда един по-различен и дори по-съвършен човек от преди. Интересно ми е да опознавам различни светове, независимо дали става въпрос за душите на хората или става въпрос за други държави. Просто интересно ми е да пътувам, интересно ми е да провокирам хората, интересно ми е да ги карам да казват неща, които не са смели да споделят никъде другаде. Интересно ми е да опитвам да не се влюбвам. Интересно ми е да бъда с мъжа ми и да го обичам толкова много. Интересно ми е да откривам децата си всяка вечер и всяка сутрин усмихнати и да се опитвам да ги карам да се усмихват повече, да не коментират другите деца, казвайки те са лоши или те са еди какви си. По-скоро да виждат в тях по-добрите деца. Интересно ми е да виждам България как се развива, накъде върви, че всъщност дори за един месец да ни няма в родината ни, когато се върнем, ние намираме нещо ново и нещо надградено, нещо по-голямо и по-добро. Интересно ми е да видя докъде можем да стигнем в това предаване и ще ми бъде неинтересно, ако не стигнем далеч. Защото съм убедена, че ще стигнем далеч. Ето, свършиха 3 минути. Страхотно беше. Благодарим.